Рано нетко ли ще стана? Ще стана нетко да тръгна. Тебе те тука оставям. Нетка на Стоян думаше: любя Стояне, Стояне, къде ме тука оставяш? С мъжко дете на ръки, хегрекет овци 1000 и бюле да не искат. Стоян на Нетка думаше: Нетко левозен градченко и още бяла българко. Я реках да ти не казвам, ма като си ме питала, на тебе право ще кажа. В гора зелена ще пода, хайдути Нетко ще стана, за българско ще се бие. Пък ко ме Нетко убият, та се Нетко ли не върна. Надяца здравия да носиш, елтъння от мен да дадеш. Пък ко се Нетко завърна, голяма къща ще сторя, голяма къща широка. И стана Стоянта тръгна, и вейке се назък не върна. Минали до 2 недели, и в селото хабер пристигна, че Стояна са го убили. Нетка се в църно облече и плаче Нетка, препява се. Тя на хорището отиде, дед конизмата стоеше и си на Бога думаше: ева ми, Боже, помогни, на Стояна грехове да простиш и на Стояна да му кажеш, че в гора зелена ще пода, млада хайдутка ще стана. Там ще седяца изгледам, пък и я ко през Стояна пода. На тебе ще оставя, къща ще хмие хората, майка ще бугро